В PewDiePie Тубър симулатор. Днеска ще заснем първия епизод. Вижте докъде съм стигнал. Тук ще направя разместване, не така. А на тази самачка, ако успя да нацеля. Не успявам да я нацеля. Така. И това до нея. Вижте докъде съм стигнал. Тук. Вижте мен четвърти левел. Дам. Ето така са нещата. Нищо важно няма много. Вижте, най-големия ме клип е 1009 харесвания. Направо къртам. Дайте палец нагоре, ако искате да продължа тази поредица. Тук е нещата. Който иска да напише в коментарите какви са никнеймовете на имена на играта ви. Как се казвате в играта. И ще ви пратя покана. Тук съм така. Много неща няма. Трябва да се апгрейднем. Туране на война. Трябва да туране на война. Без война няма накъде. Още нещо друго няма интересно. Ако искате да продължа тази поредица, пак нагоре. Вижте тук добре са. Вижте какъв съм готин пич. Яко неща не съм направил. Не съм си дигал тези неща, смехат също. Трябва да вдигнем. Кога да се взема за смях? Нещо такова. Така или така. Взема ли го едно? Да. Ще взема и за музиката. Ето. Къде беше. Ето. Това. Пиано. Ще го поставим някъде така. Но ще трябва доста време да фармим. Но ще успеем някой ден. Така. Хора, това ще бъде от този епизод. Но който иска да ме добавя в приятели, да пише никнейма в коментарите си. И ще ви пращам и аз подаръци. И това беше от мен. Благодаря. Абонирайте се. Благодаря, че го гледахте. И не забравяйте да се абонирате също и за Коц ТВ, Българ Слепото и как беше оня, забравих името, Мултикилър, също и за него. Абонирайте се. Благодаря, че са. Ако се абонирате, благодаря. И това беше от този епизод. Bye.